Успеха и на следващите 4 състава, които... Включваме се на живо и след поредния матч от турнира Шампионска лига. Припомняме, утре целият ден сме тук от сутрин до вечер. Истински футболен, мини футболен маратон ще ни очаква. След два поредни хикса на първи терен на телевизионните двубои по B1 BTV. Следва така последната среща от програмата. Тя обещава да бъде също наистина изключително интересна. И тук много звездни футболисти. Да видим кой обаче ще наделее. Ще видим ли краен победител в крайна сметка, а не изпълнение на ДУСПИ. И ще има ли матч с доста попадения, защото и такъв липса до момента. Матчът е между Спортинг Стара Загора и УЕФА Лона Пловдив. Така интересен сблъсък. Сега ще ви чета и стартовите състави на двата отбора. За състава на Спортинг Стара Загора, вратар Илия Стоев, с трети номер Ивайло Бонев, с пети Божидар Кайраков, 34 номер Здравко Милев Господинов, с седми номер Марио Йовов, с 11 Васил Димов, с 9 номер Ивелин Вълчев, с 90 Станимир Минчев, с 6 Мирослав Тенчев и 48 номер Йордан Стоянов. Това са футболистите на Спортинг Стара Загора. А отбора на УЕФА Лона Пловдив е в следния състав. Елослав Лозев, вратар, с 6 номер капитан Росен Стефанов, с 19 Тодор Иванов, с 3 Илиан Марчев, с 11 Бончо Панев, 69 номер отново вратар Тодор Малинов, звездата на отбора, 7 номер Димо Станков, 10 номер Атанас Георгиев, 4 номер Николай Костов, 14 и още една звезда Спас Милушев, 17 номер Силиан Бръмчев, 88 Веселин Банчев и с 18 номер Беркай Халил, 9 Иван Александров, 99 номер Станислав Дечев. Това е отбора на УЕФА Лона, които ще можете да следите в социалните мрежи, в Facebook страницата на Българска асоциация мини футбол. Най-интересните моменти, най-интересните събеседници в миг зоната. Интересни факти, моменти, статистика. Чакаме старта на двубоя на Българска асоциация мини футбол, както разбира се и в Facebook. Буквално секунди. За да ви направим съпричастни с най-интригуващото отделение тук в Несебър, тъй като очевидно е, че 16-те най-добри състава по мини футбол в България са се събрали, за да ни поднесат титани. Двата тима доста равностойни, според мен ще бъде интересно да видим как ще се развият двубоя. С тези двубои ще сложим край и на програмата от днес. Утре обаче цял ден ще бъдем с магията Шампионска лига на България по мини футбол, организирана от Българска асоциация мини футбол. Едно наистина уникално и зрелищно дерби. Ще започне се малко, бъдете сигурни, утре ни предстоят още доста такива. А на полувремето съставите на Левски и ЦСКА 1948 играят при резултат 1-0 за сините. Почти са готови вече отборите, събират се за традиционното излизане. Двата края на двата терена, за да могат да бъдат изведени от съдиите за поредните сблъсъци от програмата на Шампионска лига България. Чакаме излизането на отборите на официалния химн на Европейската мини футболна федерация.
Вляво, спортист Стара Загора. А в дясно, в синьо, играчите на УЕФА Лона. Е готово наистина за началото на матча. Ето ги и участниците в последния телевизионен матч. Излизата на химна на Европейската мини-футболна федерация. Много интересен матч ни очаква, бъдете сигурни. Чухме химна, сега ще се и поздравят съперниците. Айде, уефонци! Топка очевидно за отбора на Спортинг Стара Загора. Напомняме за спасиците, които ни очакват на първи терен, група D, Спортинг Стара Загора срещу УЕФА Лона Пловдив. И на втори терен отново същата група, Любимец 13, Варна срещу Сани Емел Чехвар. Успех на поредните състави в финалните турнири на Шампионска лига България за тази година. Започна срещата, Спортинг върнаха топката на съперника. Ивелин Вълчев даде топката на сините. Но обаче Спортинг Стара Загора в атака. Настигнаха там до центриране Спортинг. УЕФА Лона водени от футболисти като Тодор Малинов и Спас Милушев със сигурност са достатъчно мотивирани да стигнат до победата. Вижте докъде излезе Тошко Малинов. Много обича той така да се включва в разиграването на топката. Много неизвестни останаха за утре след множеството хиксове в днешната програма. Изключително изравнени възможности за отборите. Това предполагат тези резултати. Малинов. УЕФА Лона така задържа на центъра. Шанс дори за удар и спасяване на вратаря. Много здрав шут. Николай Костов си пробва късмета там. И ще гледаме корнер след първия точен удар в матча. Спас Милушев не успя да даде точен пас. Прекалено насигурно играе и топката се оказа дълга за негов колега. УЕФА Лона ще разиграва за пореден път топката. Милушев. Почти ми си Спас Милушев. Добре,
Костов може ли пак да стреля? Прави го, да. Ето, че е резултата на бързо е открит 1-0 в полза на УЕФА Лона. Много спокойно тръгна отбора на УЕФА Лона и вече води в резултата. Сега ще ви кажа името на голмайстора. Димо Станков се разписва. Беше най-умел там в наказателното поле. Веднага чукна топката във вратата. Разсеяна игра за мен на защитниците на Спортинг Стара Загора. УЕФА Лона със сигурност дава хубава заявка за силен турнир. Спас Милушев отново. Малко техника от Спас Милушев, блокиране удара на техничаря. Костов сега, още един от така отлично представящите се в атака играчи на УЕФА Лона. Тошко Малинов, важна част от разиграването на сините. Милушев върна към Малинов. Няма нарушение там. Справи се отбора на Спортинг Стара Загора. Корнер се последва. Всъщност не е. Крайна сметка аут. Седно. Всъщност е имало корнер. Там видя ми се, че рефера сочи към аута. Явно не е било така, обаче продължава опасността. Много така като истински фаворит започва отбора на УЕФА Лона до момента. Освен гола, виждате самочувствието, с което играят. Костов върна чак до Малинов. Не може да влезе много навътре Малинов този път. Чакат го на центъра. Почти не играе с топката отбора на Спортинг Стара Загора. Абсолютно нарушение. Костов бе съборен там. Добре затвори топката и после нямаше как да му бъде отнета тя без нарушение. Милушев зад кожаното кълбо, още един футболист там в синьо. Добра идея на сините и на коса му второ попадение в Алона. Сега една от редките контри на Спортинг Стара Загора. Изключително здрав физически и много бърз Спас Милушев. Можеше сам тук да изработи втори гол за УЕФА Лона. О, какъв изравнителен гол! Само от нищото падна това попадение. Тошко Малинов май изобщо не видя топката в тази ситуация. Резултата обаче е изравнен. Голмайстор. Не мога да видя дали това е Ивелин Вълчев или Станимир Минчев. Крайна сметка и Велим Вълчев е бил човека, който е вкарал изравнителния гол. Играча с номер 9 и капитан на състава на Спортинг повежда като истински лидер момчетата си обратно в срещата, след като започнаха доста слабичко. Виждате как един такъв изстрел далечен може да така да върне настроението в редиците на даден отбор. Ой, мой!
Много загубиха топката в Ефалона там. Два гола за първите, може би, 6-7 минути. Няма как да сме недоволни. Здрава битка там. Няма нарушение. Авантаж беше оставен от рефера. Още един сблъсък. Блъсна се като в стена там Спас Милушев. Задържа обаче топката. Вълчев не стигна тук до това подаване. Ще може ли да стреля тук? Играч на Ефалона Николай Костов видя как удара му е блокиран. Спас Милушев, човека пък, който играе най-много стопката от началото на двобоя. Отново Милушев! Уникален рейд и гол на Спас Милушев. Ето това може би е пък гола на вечерта тук на първи терен. Прекрасен наистина рейд и изстрел на Спас Милушев. Всичко започва от начало. Тъкмо се бяха върнали в матча Спортинг и отново губят с едно попадение. Костов ще получи предполагам след малко. Не, Тошко Малинов реши да не играе с него. Грешка тук при обработването на топката. Доста здравичко влизат играчите на Спортинг. Костов отново. Малинов е на центъра. И сундира за празни пространства. Призовава за търпение колегите си. Вратарят на Ефалона. Много Тошко Малинов може и да стреля и го прави. Истинска бомба от кръка на Тодор Малинов. И спасяване на вратаря. Марчев! Спас Милушев не успява и от тази ситуация да повтори това, което направи преди няколко минутки, но до момента му се получава играта. Нарушение е видял рефера. Милушев топката. Да видим този път какво ще измисли. Забавлява се Спас Милушев. Браво, Марче, хубаво. Тук малко на изуст от игра на топка.
Дори тя е напуснала пределите на игрището още преди удара. Тодор Малинов отново тръгва в предни позиции. Сега ще застане на центъра. Много хубав пас на Тошко Малинов. Нарушение в атака след това. Може ли Спортинг отново да отвърне на предизвикателството? Много малко играят с топката. Играчите на Спортинг. Стара Загора. Спас Милушев. Тук вече може би при гола от по-трудна ситуация вкара сега буквално фронтално срещу вратаря. Стреля в аут. Но както гледам, ще има още доста възможности. Той почти всеки финт му е успешен срещу тези съперници. Доста мали момчета в отбора на Спортинг Стара Загора. Костов! Аут е това след удар с левия крак. Не, в крайна сметка е отсъден ръговия удар. Мислех, че Костов сам игра с топката на края. Чакай, Тошко Малинов е върна за топката. Виждате как революционализира играта Тошко Малинов. Какво раздава топката. А после Спас Милушев прави магически неща с нея. Ново Малинов. Преминахме средата на първото полувреме. Остават още около 10 минути. 11 до края на първата част. Ще видим дали тя ще ни предложи още голове. Тук нещата са наистина обещаващи. И отново Тодор Малинов. Тук мисля, че това трябва да е аут. Точно така оцели свой колега с топката. Вратаря на Уефалона. Тодор Малинов. С култовия номер 69. Тодор Малинов. Тук съвсем напред излезе. Пак той. Спас Милушев. Още е много хубав удар. Той е с левия крак. Виждате, че и двата крака му е лесно да стреля на Милушев. Тайм-аут поиска Малинов. Минутка почивка за двата отбора. До момента контролира играта Уефалона. Наистина ще е много трудно за Спортинг до края да, така да успее да изравни, ако дори да търси, нали, нещо повече в тази среща. Един гол обаче си е един гол наистина. Видяхте как изравниха преди малко Спортинг. Сега може да го направят повторно.
доста захладня тук на терените в Несебър. Утре през деня със сигурност ще бъдат по-благоприятни условията за игра. Не че е студено, но със сигурност вече се усеща есента. Духове, доста хладен вятър. А за тим обаче са толкова добре загрели, че със сигурност се чувстват перфектно в момента. Тази топка напусна очертанията на терена. Спортинг ще я връща в игра. Добре, Уефалон отново овладя топката. Може и по-добре разиграе тук Уефалон. Имаше доста свободни футболисти в предни позиции. Върна се отново към Малинов. Тя явно това е идеята. Всяка топка да минава през вратаря. Вкарали трети гол Уефалон. Мисля, че нещата вече ще бъдат наистина невъзможни. За съперника тук няма гол. Топката се оплете в мрежата, но от външната страна междувременно влезе топка на терена от съседния такъв. Да видим пак ли към Малинов ще бъде върнена за топката. Точно така. Малинов бавничко напредва, не го атакуват съперниците. Спортинг отне. Вълчев топката, гол майстора за Спортинг. Добър пробив на Вълчев. Вели Вълчев най-добрия за състава на Спортинг до момента. С право и капитан на състава. Тук вратаря Тошко Малинов улавя топка. Той слага точка на тази атака. Добре се и въртят футболистите на Уефалона. Това ще бъде ъглов удар. Подновявате играта футболистите на Спортинг. Спортинг се опитва да задържи топката малко по-дълго. Стигнаха до центъра. Вълчев пак там. О, каква техника само от Вълчев. А после топката му е избита. Трябваше само да стъпи, не?
Играем ли един на маса? Чакаме подновяването на играта. Ташко Малинов. Теяло е фалона в атака. Десна топка за вратаря. Единствения вариант на Спортинг до момента изглежда да бъде търсен Вълчев. Ето отново той между двама. Почти не губи топката. Вълчев, колегите му обаче трябва също да поемат малко отговорност. Шанс за изстрел. Няма да бърза обаче Уефалона. Но каква грешка само. Трябва да бъде използван този подарък от Спортинг. Не знам още колко такива ще имат. Закъсняха обаче Вълчев и компания. За отбора на Уефалона. Крайна сметка, това е всичко за първата част. Отбора на Уефалона води с 2-1 на Спортинг Стара Загора. Битка между Пловдивски и Старозагорски отбор. 2-1, само един гол изоставане. Доста повече положение обаче имаха футболистите на Уефалона. Един прекрасен гол вкара Ивелин Вълчев. Да видим какво ще се случи до края на тази среща. Малко време за диджея да се развихри с някой летен хит, който само ни припомня, че лятото си отива, идва така хладничката есен. Усеща се тук на спортния комплекс в Несебър всичко това. По времената на двата матча резултатите са следните. Спортинг Стара Загора 1, Уефалона Пловдив 2 и Любимец 30 Варна и Саня е очерпан върху към момента при резултат 0-0. Любимец 13 и Саня ЕМЛ така играят и всъщност изиграха първото по време без да си вкарат гол. Така че на терен 1 има попадения, на втория няма такива. След кратката пауза сме почти готови за последните 25 минути от програмата на днешните матчове в Шампионска лига на България, организирана от Българска асоциация мини футбол. Наистина уникално, страхотно състезание, изправящо много-много силни отбори един срещу друг.
Видяхме включително настойни мачове днес. И наистина нищо не се знае от към краен победител. Утре ден ще бъде изключително интересен с множество срещи. И тогава ще добием повече представа за футболистите и отборите в схемата на директните елиминации, които ще излязат от групата. Спас Милуше продължава с техниката. Пресиран от Вълчев там. Спас Милуше. Много рязък футболист, виждате. Тук и пас без да гледа за феновете. Както казах, забавлява се играча с номер 14. Тук обаче сбъркаха. Уефалона Милушев с отлична игра в дефанзивен план. После направи фаул. Тактически фаул, за да забави тази атака. Продължава играта, връзващи се футболистите на Спортинг, но очевидно всичко е наред. Велин Вълчев бе това. Има напрежение там. Не е лошо центриране и е опасно за Тошко Малинов. Не трябва да забравя Уефалона, че води само с един гол. Още едно остро центриране в наказателното поле. Само тъч този път, няма да е корнер. Тук нещата вече са доста по-разочароващи. Тодор Малинов липсва ни на центъра на терена, така доста по-назад стои до момента. Отлична идея на Спас Милушев и корнер. Перфектен пас от може би 25 метра. Ташко Малинов. Спас Милушев топката. Ето го и третия гол в матча за отбора на Уефалона. Хубаво центриране от фланга и попадение за 3-1. Мисля, че Уефалона в този случай си гарантираха успеха. Точен е Марио Йовов след центриране на Васил Димов, мисля. Всъщност не е Димо Станков центрира за попадението. Поправям се. Удар на Вълчев отново. Тези запазени негови удари от далече, които са изключително опасни. О, каква изява само на Тошко Малинов. Още един корнер. Играта е подновена. Топка в Тодор Малинов.
съм ще опита тук футболист на УЕФА Лона да завърши атаката. Авантаж е оставен тук. Спас Милушев открадна топката, веднага е атакуван там. Здраво стъпват и двата отбора. Спас Милушев топката. Продължава с техниката звездата на УЕФА Лона. Невъзможно е да му бъде отнета топката, виждате. Малинов за стопката. Чаках по-спорен матч отбора на УЕФА Лона, обаче наистина по-класния до момента. Без да искам да убия съперниците им, но както виждате, УЕФА Лона си държат топката в може би 70% от времето. Ако това не е атестат, че е вратаря на УЕФА Лона, разиграва топката повече от целия отбор на противника. Нещата са ясни. 4 на 1 вече резултата. Абсолютно категорична победа се очертава на една от най-категоричните и за вечерта за УЕФА Лона. Вече 4 на 1. Спортинг Стара Загора няма силите да се върне в този двубой, това е ясно. Димо Станков продължава с страхотните си изяви, записа хетрик днес. Втора асистенция отбелязваме за Веско Банче, друга звезда на УЕФА Лона. Отбора на Спортинг Стара Загора е изключително симпатичен. Раздават се колкото могат, но наистина с звезди като Спас Милушев е трудно да направиш нещо срещу тях, искам да кажа. Такава техника и взривоопасно сме на посоките, че поне Спортинг Стара Загора не успя да реагира. Тодор Малинов. Те са сега от отбора на Спортинг. Нарушение. Ще има явно и жълт картон. Или не, последно предупреждение. Доста остричко влизане. Тук късмета спаси отбора на Спортинг от 5 попадения във вратата им. Много здрав сблъсък там. Вълчев с още един удар отдалеч. Той няма други възможности.
Само корнер за Уефалона. Но още около 14 минути до края на срещата. 4 на 1 за състава на Уефалона. Ще се опитам сега да ви прочета и всички резултати до момента в днешния ден в група А. Група Б, извинявам се. ФК Булгари и ФК Сокол Русе направиха 2 на 2. Тератрак срази с 5 на 1 ФК Масило. Това е до момента и най-изразителната победа за деня. Може да подобрят Уефалона това представене. Да видим все пак. Много чисто отнемане на топката сега за Спортинг. Малинов. В група 1 МФК Пим загуби с 0 на 3 от Infinite Energy, докато тяло пречишми и DX Technology направиха хикс 0 на 0. КЦМ 2000 груп и Лефинс извъртяха 1-1 в повторение на финала от миналата година в матч от група 3 до Милки груп Био срази с 5 на 2 Петера Галата. В група 4 Спортинг Стара Загора до момента губи с 1 на 4, това което гледаме от отбора на Уефалона. Любимец 13 Вана и МФК Таниенвел продължават без попадения. Наистина любопитни резултати, доста равенства, както казахме. Тук обаче резултата няма да е равен, това е почти сигурно. Смениха вратаря играчите на Уефалона. Вече не е Тошко Малинов. Слав Лозев вече е на врата за Уефалона. Мога да си позволят, разбира се, да пусна някои резервни футболисти на фона на очертаващата се победа. Вълчев добре отне топката. Ето това беше отлична възможност да върнат поне още един гол Спортинг Стара Загора, защото е възможно, доста възможно да допуснат попадения до края на матча, освен тези 4 вече във вратата им. Много чиста ситуация. На опълчение обърнаха нещата футболистите на Спортинг Стара Загора. Загубиха топката футболистите на Уефалона. Доста резерви пуснаха те в игра. Да видим това ще се отрази на качеството на игра.
Ще тутне за топка. Не е лошо да е там, от малък ъгъл. Спортинг. Си празните пространства. Йордан Стоянов поема топката. Много добре разиграха преди да излезе топката футболистите на Спортинг. Малът поиска някои от отборите, доколкото виждам. Феновете край терена призоваха Тодор Малинов да се тренира в игра. Да видим дали треньорското ръководство ще приеме този съвет. Любимец 13 Варна вкара два бързи гола на МПК Стани Емел. И резултата там вече е 2-0. Около 7 минути до края на първото на матч, извинявам се изобщо. Тук на първи трен. Ще си легнат доволни футболистите на УЕФА тази вечер. Сигурно настроението се вдига още повече, когато започнеш турнир по толкова категоричен начин. Корнер. Продължава канонадата от изстрели към вратата на Спортинг. Нарушение тук на Костов. Може да има и картон. Не, съдята ще успокои ситуацията. Имаше преди няколко минути подобно така грубо нарушение, когато Стоянов направи фаул. За топката Станимир Минчев. Разобе е изпълнено това нарушение. Стоянов иска топката. Получава я много здрав шут. Не знам дали ще отиде точно в очертанията на вратата. Жалко за отбора на Спортинг. Заслужаваше си това да влезе. Здраво, господин Ов, там стреля в градата. Спас Милушев се завърна в игра, да видим, ще вкара ли още някой гол до края на двубоя.
Така, помага в защита. И отне топката, няма фаул според рефера. Ще се бъде нарушение. В полза на Ефалона. Този матч откровено се доиграва напълно нормално. Фона разликата в пасите. Както се очертават нещата, Спортинг ще вземе последното място най-вероятно в класирането. Докато на трето ще отиде Сания Емел пак с 0 точки, но малко по-добра голова разлика. Муефалона ще поведе редицата, докато Любимец 13 Варна ще е втори след победата с 2-0. За сега само 2-0, разбирате, да видим какво ще случи в оставащите малко минути, но трябва да карат само 2 попадения Любимец, за да изместят от първото място Уефалонци. Колко пъти вече бранител застава буквално пред вратата и спира пътя на топката. 3 минути до края. Спас Милше. Да играят наистина бързо, красиво, ефективно играчите на Уефалона. Не се получава всеки път, но днес им се получава доста случаите, така че няма как да бъдат недоволни. Продължава този пробив. Ето, още едно попадение влиза, може би последното в матча. Съвсем разгромна става победата на отбора на Уефалона. Подобие на тези тракти, фекам стило пак 5-1. Това са най-изразителните успехи днес за някои от отборите. Сега ще ви кажа и кой отбеляза петия гол. Пат Милушев е точен с второто си попадение в матча. Зелиха си головете днес с Димо Танков. 3 за Танков и 2 за Спас Милушев. Две асистенциите Везен Банчев, така играчите на Уефалона. Страхотна селекция са направили пловдивчани. Междувременно спасяване на вратаря. Може би последна атака. Изнеса топката тук е Фалона от трудна ситуация. После обаче каква грешка. И все пак няма гол. Може би вече не се вярват играчите на Спортинг Стара Загора. Ще е последната атака в матча. Безславно приключи тя за отбора на Спортинг Стара Загора. Продължават със същото желание да играят
футболистите на УЕФА, както и в началото на матча, адмирации наистина за мотивацията. Сега пък Греда. Много здрав шут в Гредата и очевидно това ще е всичко хайлайта на последната минута. А Самир Минчев оцели Гредата, с което реферито оцелих и край на двубоя. Приключихме днешната програма с разгромна победа на УЕФА Лона. Това е най-разгромният резултат за днес, заедно с още един. Пак 5-1. И така УЕФА Лона стартира наистина по перфектен начин. Ние пък ви казваме чао, защото ще се видим утре сутрин с следващата порция матчове от Шампионска лига на България, организирана от БАМФ. Утре матчовете ще са буквално цял ден, така че ни очаква наистина нова огромна порция емоция. Ще се видим утре. Чао, чао и лека вечер! Yeah, that's true.